Здравейте, хора! Днес ще прекараме 24 часа в изоставена площадка. Надяваме се да оцелеем, защото има легенди, че тя е обладавана. Да. След малко ще ви разкажа цялата история. И скоро не е отваряне, да, което е малко страшничко. Да. Сега ще отида с кадри оттам и ще ви разкажа всичко. Да. Здравейте, хора! Сега ще ви разкажа легендата. Ето там е блъснатата секла, за която ще ви разкажа по-късно. Ето я, ето там. Сега, легендата гласи: едно момиченце се разхождало, пресичало ето тази улица и една кола се засилило и блъснало момиченцето. Колата отишла в храстите и всички загинали. Но хората смятат, че когато е гневна, чувате пронизителния писък и също така луките се лелеят сами. Така след малко ще ви покажем повече кадри. Сега ще се видим след малко. Сега ще разучим това място и ще видим също с какво се случва. И дали легендата лъже или е истина. Нека разберем. Включваме се след малко. Хора, както виждате, това ще е второто видео на Марио. Така че оставете лайк за Марио, който вече е на 4. Така че абонирайте се, дайте лайк за Марио. А сега бандата се е събрала и тръгваме на там, Марио, да се организираме вече, да тръгваме. Айде! Марио, ти ще успееш ли? Да. Ще включим кадри и сега тръгваме. Отиваме за обеданото място, на което се мисли, че има духове. Или по-точно бялата. Както чухте от историята, това е обладано място. Чуха някакъв писък. Моля, сложете слушалки за това видео. Може да се чуе. Първата ни спирка ще е и колата, за която говорим. Ще обиколим, докато се нанесем на площадката, както се вика. Да внимаваме с колите, да не стане така като с момичето. Хайде натам. Аз пряко следя. Хайде към колата. Да, кола има. Нещо ще помръдна в храстите. Ще увеличим, ако виждате нещо. И по кола. Сега изидете, но кола ще мине, така че... Извинете, но... Сега да тръгваме към така наречената кола, за която се мисли, че е обладана. От бялата. Хайде, ходете. Отивай, Карина. Хора, останахме ние, а отиват те да... След малко се вършат чапто взето, а нашата спирка е колата. Аре да тръгваме! Това е въпросната кола, за която се говори. Ето я. Това е, сега отблизо ще я разгледаме. Хайде, идвайте. Няма нищо страшно. Но вървете пред камерата да ви виждате. Там има нещо бяло, ако виждате. Там нещо в колата на военните. Нещо бяло. Елате да разгледаме. Последно, като идвахме, капака не беше така отворен. Хайде пред мен. Аз нали вас? Ето. Това е въпросната кола, която се е блъснала тук. Може да видите седалките, всичко е паднало. И по-добре да не се приближаваме много, защото
защото може да изкочи нещо, а пък и... Не е казано какво ще изкочи. Ето го е и въпросната кола, първата ни дестинация. Вече наистина ето тук, както виждате, това е червената кола точно. За нея се говори и за това. Капак е отворен. Но дали сега се спряха нещо? Видяхте ли какво има? Там има нещо бяло, което се подвижи малко. Но... Фокусирам камерата да погледате. Все пак... Сега ще се приближим да гледаме колата и отблизо с нашите... Ето тази пътека, не знаем докъде води. После можем да изпробваме, като тръгваме за палатките, разбира се, къде да се настаняваме. До ето тази въпросна кола и да видим дали нещо ще хванем. Защото може много да има много... Ето я колата. Чернобели. Не се знае дали има нещо в тази кола в момента. Може да има. Чакайте! Шт! Чухте ли това? Леко. Слушалки, моля си сложете, ако искате. Нещо мира в крачите! Бягайте! Ето ни бягаме. Излизаме вече. Нещо мина пред нас, после ще го гледаме отново на нашите камери. Отдалечихме се на безопасно място общо взето и сега да ходим към въпросната площадка. Имаме 3 дестинации, по пътечката ще минаваме. Хайде към площадката. Ако намерим нещо пък там, ще засечем нещо. После ще изправяме устройствата. Сега правим първо просто главна обиколка на всичко. И на видеото накрая да ви хареса. И крайната дестинация е да отидем и да си спънем палатки. Да, разбира се, ще намерим място и ще наблюдаваме района, нещо какво се случва. Само трябва да намерим ход. Да, в миналите видеа ви показваме, че тук едно листо се беше малко мръднало и... Обаче нещо вход не виждаме. Дали ще налага да прескачаме. Но това е. Иначе това е въпросната площадка, на която хората са виждали някакво движение. Както виждате, тя вече е унищожена. Люлчицата там. Но не можем да намерим входа всъщност. Ще потърсим и от другата страна, но аз лично не виждам. Върнаха се и другите. Обиколихме колата вече, обаче вход не намерихме на това. Можем после да питаме някои местни дали нещо има. Обаче елате да потърсим и в другата страна вход, защото аз не намерих на площадката. Още 3 минути. Може и да... А пък ще позиционираме палатките по-надолу. Да, ето си го яките. Благодаря, Марио. Той ми взима якито. А сега време да тръгваме. Да. И като се обличаш, ето го сладураме годината. Ето го. Айде, група, да тръгваме, да видим какво ще хванем. Обиколихме колата, нищо за сега. Ще видим тази бяла, дали ще да ни изплаши чак толкова. И тръгваме обаче да търсим вход на въпросната площадка. Идвайте. Идва кола, да не стане като с нас, с бялата. Айде, ето я колата, която обиколихме. Ще минем сега ето от тук, за да можем да видим вход на... Абе, хора, само на мен ми се струва, всичко е обиколено около тази площадка. Там има наистина нещо бяло, което се движи зад парензалката. Не се движи, там не се движи. Не се движи. Там, отзад. Има някакви шумове. Дали ще разберем какви? Нещо прибяга. Чакайте. Няма вход. Леко. Мале, чухте ли го това?
Това чухте ли го? Нищо. Няма жива душа тук. Аре, освен после да трябваме да си търсим палатки, защото друго няма какво. Айде. Хора, ако оцелеем, след видеото ще ви покажа снимка на най-пухкавото копе, което сте виждали. Да, и оставете хаштаг бонус, абонирайте се, лайкнете, за да може да пускаме все още такива яки видеа. Пуснали сме фенерче, ако се мислите какво е това. Сега ще влезем по пътечката, не успяхме да влезем в, както се казва, тази... не, тази площадка. Но ще успеем, ако дадете лайк и... Сега да ви покажа два бели крака, които видяхме. Два бели крака са видяли. О, не се движи! Не се движи! Елате към да ходим долу по пътеката. С баща ми един път минахме от тук, обаче нищо нямаше, трябва да си позиционираме палатките. Ето там е. Нещо има там. Бързо надолу, идвайте след мен. Извинете, аз се отказвам от видеото. Пред мен. Ето ни, тук сега тръгваме надолу по пътечката. Между другото, Там нещо се показва в колата. не се показва от колата. Да, наистина. Нищо няма за сега. Аз не се искам да си тая. Хайде да минем покрай тази кола. Ето го и фенерчето. Нищо няма. Нищо няма, спокойно. Ето я пътечката. Доста странно и страшничко. Но ето Там там. има нещо бяло, ако виждате. Там има нещо бяло, ако виждате. Ето там. Сега ще увелича. Ето това тук. Да, ако го видяхте, едно бяло Махна нещо. се. Избяга. Отново махам. Да, няма го вече. Какво беше там? Елате да проверим. Напред. Ако виждате, още... Нещо се движи по хаясите. Чухте ли? Нещо е така направи. Това е кола. Там има нещо, там има нещо, там има нещо. Елате да вървим и си търсим места за палатките, пък по-ще разглеждаме. Ма не се слагаме палатки. Ето го и нашия малък опалченец, който реши да дойде с нас. Тук открихме диаманти. Открихме нещо, но не знам какво е. Нещо като убежище, може би. Добре, елате да вървим надолу. Не, моля те. Сега ще кажем, че нещо е станало. И да бягаме, моля те. Нещо стана там! Нещо стана! Чакай, още не. Чакайте. Нещо прибяга оттам. Да бягаме! Дали това ще видиш ще бъде? Бягата. Малкия, дали идва? Нещо! Бяха майки! Колата кой Ето го и малкия маник. Кажете, какво видяхте там? Там видяхме една бяла ебла, която се движеше. Ще направим втора част. Лайкнете и се абонирайте по-дълго видео, което вече ще си позиционираме палатките. Да. И до нови срещи, до ново оцелеем. Чао!